Българският бизнес е готов да внася работници от Индия заради недостига на квалифицирана работна ръка у нас. Това признават от Българската търговско-промишлена палата. По техни данни у нас не достигат близо 280 000 работници. Глад за кадри има в секторите строителство, туризъм, фармацевтична промишленост, транспорт и логистика. От Индия българският бизнес може да наема квалифицирани кадри, които владеят английски език. А България вече работещите паднаха под 3 милиона. Като махнете държавна, общинска, областна администрация, като махнете над 100 и колко хиляди охранители, като махнете непроизводствената сфера, едва ли ще съберат 2 милиона хора, работещи, които генерират. Сега търсят пак средни специалисти, апаратчици. Апаратчици, заварчици, поддръжка на машини и съоръжения. Колко? С колко почваме? Над 2000 лева. Без над 2000 да знам нищо, но просто съм грамотен. Няма с колко под 2000 лева, няма заплата.